Решението, което беше взето от Народното събрание, в крайна сметка затвърди изключително позорното съществуване на този парламент, защото той започна позорно и завършва позорно. Позорно започва, мисля, че няма смисъл да обяснявам защо, с огромната лъжа, която извършиха от ППДБ спрямо своите избиратели, създавайки правителство с тези, които щяха да изчегъртат от властта. Позорно завършва, защото станахме свидетели на поредния изключително грозен скандал между ГЕРБ от една страна и ДПС и ППДБ от друга страна, в който не ставаше дума за политика, не ставаше дума за политики, а ставаше дума за позиции, постове, подели, пачки, митници, здравни каси. Все едно станахме свидетели на едно преразпределение на територия на криминалния контингент и на една гангстърска война. Истината е, че нищо от това, което трябваше да се каже, не беше казано, освен в изказването, което направихме ние от Възраждане, а именно, че оставката на Росен Желязков трябваше да бъде поискана много, много отдавна заради наистина системни нарушения, които обаче системни нарушения бяха извършвани заедно с ППДБ. Всъщност, днес за пореден път станахме свидетели на лицемерното поведение на тази формация, които сутринта не се регистрираха всички, направиха проблемно събирането на кворум, след което при повторното събиране 5 човека от тях липсваха, после някои от тях дойдоха, но други знакови лица, като Даниел Лорер, отсъстваха и отсъстват и в момента. Което задава въпроса: Даниел Лорер купен ли е от ГЕРБ и ДПС? И за кого играе? Спомняйки си, че той беше човека, който каза, че Пеевски се е променил към по-добро. Всъщност, днес за пореден път паднаха много маски. Видяхме съглашателство от едната, от другата страна. Единственото нещо обаче, което за пореден път си пролича, беше изключително принципното поведение на Възраждане. Ние не гласувахме за Росен Желязков. За разлика от ППДБ. Днес ние, за разлика от ППДБ, продължаваме да отстояваме своите виждания. Знаем, че ППДБ, както и БСП, нямат проблем с това да управляват с ГЕРБ веднага след като минат изборите. Това, че днес направиха подобна акция, няма да ги спре да направят правителство след изборите. Точно поради тази причина се обръщаме към избирателите им да не допуснат да бъдат излъгани не за втори, а за сигурно 22-ри пореден път. Тъй като тези хора нямат морал, нямат чест, нямат доблест, нямат принципи. Имат единствено и само огромна жажда за власт и алчност, която ги подавлява. За пореден път станахме свидетели на меко казано шизофренично поведение от тяхна страна, дори в момента, в който Йордан Цонев от ДПС стана и предложи абсолютно нерегламентирано от правилника предложение да се сложи край на дебатите. Те го подкрепиха, сложи се край на дебатите, след което излязоха и казаха, че това решение не било правилно. Нямаше и 30 секунди между едното и другото. Разбирате ли за какви хора говорим? И те ни управляваха, нещо повече желаят да продължават да ни управляват. Така повече не може да продължава. Ето защо България има нужда, и то крайна нужда, от създаване на българско правителство. Не евроатлантическо, не е създадено в американското посолство от американския посланник, а българско правителство. На 9 юни ние имаме златен шанс да създадем такова българско правителство. Българските избиратели са тези, които ще решат. Обвиниха, че поставяте начало на нова коалиция между ПП и Възраждане. Логично е да кажат нещо подобно. Истината е, че ние сме готови да разговаряме с всички, както много пъти сме казвали, но нашите принципи, за разлика от тези на ГЕРБ и ДПС, които управляват и в момента с ППДБ в общ кабинет, в който ППДБ има трима министри, нашите принципи не се променят. Може да кажем, че действията на ПП-ДБ са просто част от предизборната им кампания, защото когато бяха част от сглобката, както вие само се изразихте, тогава нямаше проблем с нерегламентирана дейност на Народното събрание. Точно така можем да кажем. Аз ще ви припомня, че ние искахме основно оставката на Желязков заради това, че не беше допуснат вота на недоверие, който въобще не беше коментиран. И днес станахме свидетели, между другото, за пореден път на политическото лицемерие на ППДБ, които критикуваха дори и днес служебния кабинет, но отказаха вчера на председателски съвет да подкрепят включването на точката в дневния ред. Разбирате ли за какво лицемерие говорим? Господин Костадинов, казахте, че има гангстерска война. Да очакваме ли жертвите, които доставят? Ако американският посланник не е доволен, със сигурност ще има жертва.